Откъде си? От град София. Хубав нещо. От град София се намира в България. Не, а в кое училище учиш? Аз вече не уча, но завърших 142 училище в квартал Бъкстон. Не си пак. И сега как се справяш с говоренето? С говоренето се справям почти прекрасно. Някакви затруднения? Ами, не, но има тук една колежка вляво, която не се вижда на обектива, за голямо съжаление. Тя от време на време съска. И моите затруднения произлизат от там, че мога да прихвана нещо. Кой ден си тук? 16-ти ден. 16. Или колко дни говори? Преди 2-3 дни. Айде,